Здравейте, попинци! Вчера ви показах попинци от високо, колко е красиво селото ни, каквото Бог дал и каквото нашите предци са създали. Сега ще ви покажа какво се случва в днешно време. Това е детската градина в село Попинци. До нея, или по-точно от нея нагоре, започва, ако може така да я наречем, отворена канализация. Тоест, минава дерето от тук догоре до края на селото и всички къщи отляво и отдясно, каквото се стича, влиза в това дере и опира до детската градина. Там, където видяхте, децата си играят. Ще чакаме някой ден някакви бактерии, бацили и така нататък да скочат, да стане някоя беля и да се хванат за глава тогава чиновниците. Ето, погледнете какво става надолу. За 35 години никакво движение Попинци, забравено от чиновниците, или кажем от Панагюрище. В Панагюрище виждате чисти лъскави улици. Вчера имаше кортежи, високо поставени гости. Всичко е хубаво. В Попинци е всичко зле. Мисля, че трябва до година на 150 годишнината да вземем да излезем с плакатите, да насочим кортежа да мине през Попинци, да види каква красота е при нас. Продължаваме нагоре. Отдясно си остава след това същото дере. Отива до края на селото. Според мен има и някакви програми, екология и така нататък. Обаче трябва да се мисли, трябва да се работи, трябва да се намерят варианти. Но явно никой не му трябва. Попинци, ние сме третосортни, забравени, въпреки че няколко стотици наши граждани са селени, работят за бизнеса в Панагюрище, което има полза Панагюрище. Попинчани си взима своята скромна заплата, берекят версани на това. Ето, продължаваме по тази улица. Улиците ги виждате в какво състояние са. Тук що годе е добре, може да се пътува. Господа управници, елате ни на гости, елате да се разходим по село Попинци. Господин кмете, заместници, кметове, общински съветници. Много хубаво говорим от трибуните. Като мине време, ние сме пак забравени. Явно като стигне до изборите, тогава ще сме нужни. Убеден съм, че ще сме нужни тогава. И ще има пак обещания, обещания, обещания. 52 милиона бюджет тази година за Попинци, доколкото аз разбирам, ще дадат 250 хиляди, от които миналогодишните още не са изхарчени, не знам защо, какво стана. Щехме да правим улица Георги Димитров. Ще се върнем към нея. Сега ще ви покажа миналогодишния ремонт на Петко Д. Петков. Ето, тук сменаха водопровода.
с възстановена настилка. Да, възстановена е. Може да се минава, слава Богу. Ето тази отсечка, сменен водопровод, доколкото разбрах от отчетното събрание, тази отсечка до кръстовището тук струва около 90 000 лева. Продължаваме по Петко Дъпков. Това е по-предния ремонт. Също водопровода. Сега ще излезем на Георги Димитров, която трябваше да почне да се ремонтира още миналата година. Но все нещо не се случва. Нашия кмет не дава информация кога какво ще стане. Дали не иска, дали не може, дали му пречи някой, не знам. Аз все пак апелирам към управниците на град Панагюрище, на община Панагюрище, прощавайте. Ето излизаме на тази прословута улица, която очакваме ремонта от миналата година. По принцип очакваме от 35 години, но поне такова уверение имахме. И все се почва и никак не може да се почне. Виждате каква ситуация е. Аз ви показах като едно от предишните видеа, но и са периодически да се чуваме, да се виждаме, ето и ще минаваме, ще показваме определени и други улици. То, където да влезеш, картинката е смъртоносна. Все едно войната не е в Украйна, е в Попинци. Макар че там имам познати приятели, има градове, които за 3 години бяха наполовината разрушени с инфраструктурите и нататък, възстановени цели градове. По 70, 80, 100 хиляди жители. И това по време на война. А при нас, ето виждате, стари къщи захвърлени, на които не се търси сметка, че трябва нещо да се поддържат. Всичко окосано, изчистено. Ето още една къща, която се руши. Поне един път седмично ще ви платиме бензина, господа. Елате с личните си автомобили да обикаляме Попинци, ета и за по 20 минути, за да не ни забравяте. Ма като минете един път, съм убеден, че това няма го забравите доста дълго време. Едно е когато хвърчиш по главните улици и по град Панагюрище се разкарваш. Другото е когато минеш от тук. Незабравимо удоволствие. За днес толкова. Благодаря ви. Хубав ден, честити празници, живи и здрави!